Кулинарните тайни на шеф Кирякос. Ципура на грил. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как да сготвите ципура на грил по уникална рецепта от известния гръцки майстор шеф Кирякос. За днешната рецепта избрахме прясна ципура, която закупихме директно от местните рибари в Паралия Кариени. Тази риба е уловена съвсем наскоро в чистите води на региона, което гарантира не само невероятна свежест, но и автентичен вкус, характерен за местната кухня. Няма по-добър начин да се насладите на истински морски деликатес от този. Шеф Кирякос препоръчва да овкусите рибата с малко сол и да я намажете с олио, за да се подчертае нейният натурален вкус и да се постигне перфектна текстура при грилуването. В нашия канал вече сме споделяли рецепта за скариди на грил от същия майстор, така че не пропускайте да я разгледате, може да я видите точно сега вдясно на вашия екран. И така. След като сме овкусили, вече сме готови да запалим нашият грил. След като грила се разгори, вече сме готови да печем рибата. В нашият случай, ние преди това правихме скариди на грил и след като бяхме готови с скаридите, продължихме с ципурата. Сега я поставяме директно върху загрятата скара. Ще оставим ципурата да се изпече до съвършенство, като запази сочността си и придобие апетитна златиста коричка. След като рибата започне да се запича и кожата и стане златиста, внимателно обръщаме ципурата на скарата, за да се изпече равномерно и от другата страна. И ето, нашата перфектно изпечена ципура е готова за сервиране сочна, ароматна и с неустоима хрупкава коричка. Искрени благодарности на нашите шеф-готвачи Майя и Асен Раеви. Без тяхната магическа ръка и кулинарен гений, това видео нямаше да е толкова вкусно и забавно. Благодарим ви, че направихте готвенето да изглежда като парче торта или по-скоро, като идеално приготвена ципура.